Една година клуб Лав Велинград, купона е на 6. Правихме интервю с Емануела. Естествено, говорихме си за мъже и на мен ми хрумна темата. Кой трябва да плати първата сметка, защото 50 Cent е казал, че трябва да я плати този, който покани другия. Кой трябва да плати първата сметка? Момчето, момчето! А не си ли съгласен с 50 Cent, който казва, че който покани, той плаща? Зависи от момичето, ако е богато, няма проблем. А ти как разбираш, че момичето е богато? Зависи от парите. На нея и личи това нещо. Личи, че е богата. Зависи ако кара М5. Ти излизал ли си с богата жена? Разбира се. И? Плаща ли? Разбира се. Ама така, не ставаш ли като Жигово така? Моля? Не ставаш ли като Жигово? Да. И няма проблем. Кой трябва да плати първата сметка? Приятеля! А случва ли ти се на тебе да платиш? Не. Не. Но не. Добре бе, няма ли да се промени тази тенденция и момичетата да почнат да плащат? Мъжете трябва да плащат. А жените какво трябва да правят? Те трябва да са красиви. Само? Ама и мъжете са красиви. Така е, така е. Ама мъжете трябва да платят. Да, все пак са джентълмени. А на тебе случва ли ти се някога да платиш сметка с мъж? Не. Не? Да. Плащала съм моята част, но неговата не. Никога? Не. Случва ли ти се някога жена да ти плати сметката? Не. Не? Това го няма и в древните книги. А опитвала ли се поне? Опитвала ли се? Не. Не? Това толкова дюсно с 10 000 жени, разбери се, какво ви да платите. Кой трябва да плати първата сметка? Момчето, разбира се. А на тебе случило ли ти се да платиш първа сметка? Да. Да? Да. Защо? Не мога да ти отговоря. А колко си плащал най-много сметка? А, около 300 лева, 350. И после получи ли се? Моля? Получи ли се после? Получи се, да. А, да? Да, да. За 300 лева се получава. Екстра стана дали. Първата сметка, ами, момчето. А на тебе случва ли ти се да плащаш първа сметка? Не. Не? А не ти ли се е искал поне? Не. Не? А някога плащала ли си сметка на мъж, както излезете двамата? Случва се. Случва ти. И как се нави да платиш сметката? Еми. Явно момчето много си го била харесала. Да. Получи ли се накрая? Не. Пари на вятъра. Парата е в мая, братле. Парата е в тебе? Да. Добре, какво работиш ти, за да имаш пари? Нищо. Нищо, имаш пари. Спъдва ни и половина на обяд, не хова ни кай да бачкам. Въпреки това имаш пари. Еми, такова е. Ти си макьосник, бе. Сигурно. Искам и аз като тебе. Еми, ти имаш доволно, нека да нямаш. Кой трябва да плати първата сметка? Момчето! Момчето! Да! Случило ли ти се да плащаш ти? Не! Не? Не! То защо така? Не искаш ли да платиш ти? Не е проблем! Не е проблем! Не! Ама не ти се случва? Не! Добре, ако сметката е много голяма, какво правиме? Моля! Ако сметката е много голяма, не ти ли е кофти за мъжа? Е, тогава не знам! Не знаеш! Ти не се интересуваш от цената! Ако имаш голяма кола и много пари, всички ще са твои. Това не е ли много тъжно? Аз имам благодарение на Господ. Ти имаш голяма кола и много пари? Да. Аз имам. Ти не каниш мъжа на среща? Не плащам аз, но по принцип аз не каня мъже. Те трябва да канят мен. Само те? Те трябва. А ако ти харесаш мъж, какво правиш? Какво? А ако ти си харесаш мъж, какво правиш? Нищо. Нищо. Здраво, Нищо. Чакаш! Той трябва да направи първата стъпка. Тоест ти си днеска плащача? Да, аз ти дойдех от Англия и трябваше да ги платя. Тоест ти имаш най-много пари? За сега да. Мъжът трябва да плаща всеки случай. А на тебе случва ли ти се някога да платиш сметка? Не. Не? Не. Никога? Никога. Ти не знаеш въобще кои са цените в ресторантите? Добре, а не искаш ли да се опиташ да платиш някои пъти? Не. А случва ли ти се жена да плаща? Да. Верно ли? Да, бе.
Ама тази богата! И каква сметка, плати жената? 350 до 400 лева. Ама тя те е харесала много явно. Епа, стара, айде не казвам. Ти като идиш на срещи, кой плаща първата сметка? Тя, много ясно, че момчето. А случва ли ти се и ти да платиш първа сметка? Не. Не? Не. А не ти ли се е искал поне? Ти не там. Не, не мислиш по този въпрос. Не. А ако е много висока, не ти ли става тъжно за момчето? Ти по някой път. Случва ли ти се жена да плаща първата сметка? До сега не. Никога? Оля? Никога ли? Да. А поне бъркат ли портмонето да се правят, че платят? Случвало се, да, случвало се. А добре, иска ли ти се жена да плати поне веднъж? Искало ми се, да. Ама не става? Не става, не. А на тебе случва ли ти се да платиш първа сметка някога? Не. Да. Не. Да. Е, тука ме излага. Не, не лъжа. И защо плати първата сметка ти? Еми защото аз искам. Ама тя е била силно 10 на лева, нали? Да. Да. А ако беше 300 лева, щеш ли да се навиеш? Не. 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 Значи това тук е топ дискотеката на Велинград. Най-модерната. Когато и да си говорим, то може да е малко, обаче уникалната работа. Няма така. Значи в Студентски град може би на ефекти няма кой да бие. Понеже аз съм диджей човек и там е за коста на просто. Много съм фен на Стара Борт, специално на теб съм голям фен. Направо специално дойдах за това да дойдам. Благодаря ти, приятелю, е това е истински готин човек.